Министерството на електронното управление обявиха, че са удостоверили съответствието на машините за гласуване и решението вече е изпратено до Централната избирателна комисия. Това на практика означава, че отговарят напълно на изискванията на изборния кодекс. Късно в сряда беше генериран хеш-кода за устройствата, а в четвъртък от екипите на Министерството на електронното управление приключиха необходимите проверки. Бяха показани демо-бюлетините, които отпечатват машините. Темата коментира и премиерът Николай Денков. Да си припомним изказването му по темата. А вече е факт. И още една ключова стъпка на правителството за гарантиране на честното и коректно отчитане на изборните резултати. А именно удостоверяването на машините за гласуване на балотажа. Въпреки извънредно кратките срокове за извършване на цялата процедура отново, Министерството на електронното управление работи денонощно и свърши работата си в срок. Докладът с удостоверяването вече е изпратен в Централната избирателна комисия. Това е изключително важно, за да не повторим печалния резултат с около 500 000 невалидни гласа от първия тур. Заявявам най-отговорно, че до края на изборния ден на 5 ноември правителството ще направи всичко необходимо, за да могат българските граждани, когато видят резултатите, да бъдат уверени, че изборът, кой да управлява тяхното населено място, е решен от жителите му, а не от изборни манипулации. И така, Красимир Симонски, бивш председател на Държавна агенция електронно управление, на пряката ни линия. Здравейте! Здравейте! Сигурна съм, че сте проследили цялата сага с машините, отмяната на машинното гласуване на първия тур, решението на Върховният административен съд в последствие да има машини за балотажа. Аз обаче искам този път с вас да започнем по отношение на сигурността на машините. Сигурен ли е вота на българския избирател, гласувайки по този начин с машина, принтер? Абсолютно. Сигурни са машините. Ако има момент на несигурност, това винаги е бил човешкият фактор и то се видя и от първия тур, как общо взето човешкият фактор може да промени дори и неща, които са толкова така сигурни с машините, въпреки че е изключително трудно и при добре направена организация има много повече контроли, когато имаме машините, и възможността за подправяне на резултати. Това, тези грозни картини, които видяхме, те не могат да се случат. Защо тогава машините са постоянно под фокуса на критиките? Постоянно са в едни такива, наричат ги някои активни мероприятия за това, че нещо неправомерно се случва, за това, че някой може да влезе в софтуера, снимайки хеш-кода, да смени гласа на гласоподавателя и някакви такива неща. На какво се дължи всичко това, според вас? Аз го казах преди малко, човешкия фактор. И както виждате в всички тези случаи, които изредихте и възможни ситуации, именно човешкият фактор е, който може да доведе до някакви подобни, как да кажем, неразбирателства на всички тези неща. Отделно, тук имаме едно съчетание между технологии и организация. И това е изключително важно за един такъв процес, какъвто е изборни. И в този смисъл, от гледна точка на технологиите, те могат само да подпомагат. По принцип това правят технологии, те не могат да ни заменят изцяло. Така че организацията си остава в сферата на човешкия фактор. Именно там, ако нещо е възможно да се направи, е напълно възможно. И ви давам един сценарий, ако искате. Ако машините се използваха така, както ние 2021 година, даже тогава беше задължително гласуването с машини, тогава направихме 3 избора с машини в рамките на една година. Парламентарни избори, имаше и кметски. Така че може би над 5-6 пъти те бяха използвани реално. А в два от случаите бяха използвани само те. И, както видяхте, всичко премина съвсем нормално. Тогава ние за първи път въведохме, освен машините, въведохме и съответната методология за тяхната проверка, която, както виждам, се повтаря и сега след 2 години. Почти по същия начин се провежда отново проверките, генерират се кодовете, така нататък. И третия момент е неразбирането на тънкостите в тази технология. Аз виждам, че се бъркат така. Съвсем нормално е.
не всеки е длъжен да разбира от тези технологии. Но който не разбира, не бива да говори пък публично. Има го и това нещо. Защото говорейки публично за нещо, което не разбираш, тогава откриваме някаква друга цел. Може би внушение, че нещо не е наред. Еми, те съмненията възникват, когато не можем напълно да разбереме нещо, което ни предлагат технологиите. Какво визирахте вие? Какво точно визирахте вие? Че се говори за понятия, които не са ясни на говорителите и се внушават наистина по отношение на евентуално манипулиране на вота през машина или нещо друго? Да вземем хеш-кода. Да. Генерирането на хеш-кода. Какво означава хеш-кода? Че са били заключени с хеш-код и така нататък. Всъщност има поне 4 кода, които се използват в тези машини. Да, едното е хеш-кода, но то на практика е контрол. То е едно контролно число, което само удостоверява, че софтуера, който е проверен и който е бил генериран, на практика не е изменян, откакто е генериран. Тоест на всички машини, ако излезе този код, излиза, че това е този код, който е бил проверен и е бил генериран по време на това доверено изграждане, което, доколкото разбрах, вчера е било направено отново в Министерството на електронното управление. Другото е един друг ключ, с който се заключват машините и само чрез него могат да се отключват, ако трябва да се инсталира софтуера, само през този ключ. И той стои някъде в Централната избирателна комисия, в някаква каса или нещо такова бяха разказвали. Точно. Точно така. Той се състои от 3 части. Той е една дълга така дума, фраза и се състои от 3 части. Едната част се генерира от една институция, другата от друга, третата от трета, така че трябва да имате и трите, за да можете да извършите тези действия, включително подмяна на софтуер. Това заключва машините да не могат да се достъпват, даже и да се инсталират. Отделно имам използване на електронен подпис. И то е, когато с този електронен подпис пък се подписват резултатите, които излизат от машината. Тоест тази разписка, която излиза от машината, протокола, който излиза, се разписва с такъв електронен подпис, който доказва, че той излезе от съответната машина. Отделно имаме картите за гласуване. Те също служат за идентификация. Случайно те са анонимизирани, но все пак чрез тях без карта вие не можете да гласувате. Така че, като се умешат тези понятия, може да се направят най-различни варианти. Аз ви благодаря, че разказахте точно това за понятията, тъй като в известен смисъл се изспекулира от хора, които може би не разбират достатъчно по всички тези въпроси. Искам да ви върна конкретно на този доклад на ДАНС, за който ние знаем една част от него, разбира се, публично оповестената. Имаше изслушване засекретено в парламента на шефа на ДАНС. Но от описаните публично действия на този заместник министър на електронното управление, може ли да се случи някаква манипулация на машината, такава, че да манипулира гласа на един избирател? След като е направено довереното изграждане, генериран този хеш-код, от тук нататък не може нищо да се направи без да остане, така да кажем, отпечатък. Или ще е променен този хеш-код, оттам нататък вече това означава, че този софтуер не е същия, но все пак машините могат да продължат да бъдат тествани, така наречените функционални тестове. Това означава, примерно, да се опитам да гласувам тестово и да видя дали ще излезе точно тази разписка, след това дали машината ще преброи, ако съм гласувал 16 пъти, ще преброи, че е 16 пъти и така нататък. Но промяна вътре в софтуера не може да се прави. Или ако се направи, това ще доведе до промяна в този хеш-код. Отделно, който хеш-код, казвате, излиза на всяка една машина? Той излиза на всяка една машина. Това е, егенето на този софтуер, който е вътре, който е уникален и няма как да съвпадне, както не съвпада нашето ЕГН, моето с вашето, другите, така не може да съвпадне и този хеш-код. Една най-малка промяна, едно битче само да се пипне и този хеш-код става коренно различен. И това ще се разбере от всички останали, които
контролират процеса. Абсолютно, абсолютно. Отделно, за да се направи някаква намеса, трябва да се знае паролата, която е генерирана от тези три институции, за да може да се отвори машината за промени, което също е невъзможно. Но тук говорим за един процес, който е най-високото ниво в една държава, избори. И тук е много важен фактора доверие. И всяка една стъпка, както и вие подчертахте, може да възникнат най-различни съмнения и така нататък. И всяко едно съмнение удря по това доверие. И там вече трябва да се търси разковничето на ситуацията. Вашата равносметка, пак се връщам в началото на разговора, вашата равносметка обаче вече не на експерта, на, ако щете, и на избирател, каква е от всичко, което изредих и в началото. Доклад на ДАНС, решение на ЦИК, решение на Върховен административен съд и предстоящия балотаж в неделя с машини. Ами, тук всички са играчи в този процес, всеки със своята роля. От една страна са трите институции, които трябва да удостоверят машините. От друга страна е ЦИК, които взимат края на краищата, крайните решения. ДАНС има своята роля в тази игра и като цяло за сигурността на държавата. И всички тези, събрани заедно, трябва да доведат до един такъв кумулативен ефект. Най-малкото разклащане на тази връзка може да доведе до тези съмнения, съответно това да се отрази на доверието и мисля, че станахме свидетели точно на една подобна ситуация миналата седмица. Има ли друг вариант, по който да гласуваме, след като видяхме какво се случва в някои секционни избирателни комисии с хартияните бюлетини? От вчера разсъждавам над въпроса, ако има сканиращи устройства, които да сканират хартияната бюлетина, дали това нещо ще минимизира явлението в село Малорад, в Френската гимназия, в една от секциите с прехвърлянето на едни 120 гласа не на правилното място, както са подали своя вот избирателите? И така нататък. Има различни методи за гласуване с машини. Това е един от тях. Попълва се ръчно бюлетината и след това се подава към машината, която я сканира, превежда на машинен език съответно резултатите и така се отразява вота на избирателя. Но метода, който избран в България, е да се гласува директно върху машината и тя самата да произвежда бюлетината. Така че няма начин в България да говорим за друг метод, поне за момента. Казвам го в контекста на това, че извинявайте, че ви прекъсвам, ще се отвори изборното законодателство. Такива са заявките на политиците и тепърва ще се прави анализ на това гласуване. Това, което наблюдаваме през видеонаблюдението от секционните избирателни комисии, убедена съм, ще бъде една от основните теми. Както каза един мой гост, това не е изолиран случай, просто сега го виждаме нагледно, как изглежда наистина. Си го представяме и го виждаме. И за това се замислям как се справяме с хартиеното гласуване, защото имаме машина, имаме обаче и хартия. Очевидно проблемите и недействителния вот с тези големи проценти идва от хартията, не от машината, защото машината не позволява недействителен вот. Абсолютно сте права, но другата ключова дума е прозрачност. И видяхме, че с видеонаблюдението беше въведено едно следващо ниво на тази прозрачност, да се види какво се случва с секционните комисии. И аз мисля, че има ефект и доста сериозни уроци ще се научат от цялото това нещо. Мисля, че в изборния кодекс могат да залегнат текстове, които именно да потвърдат по-голямо ниво на прозрачност, да въведат по-голямо ниво на прозрачност. И тук със сигурност видеонаблюдението мисля, че има своето място, как е организирано, по какъв начин се събира, може да се помислят по тези детайли. Да. Не знам дали ще влезе в изборния кодекс, по-скоро в методиките след това. Но ключовата дума е прозрачност, да се вижда отколкото се може повече. Веднага, щом излезат протоколите, те да се сканират, за да не може след това по никакъв начин отново да се пипа по тях. А машинният протокол трябва ли да се върне и с това да завършим? Според мен е да. Защото в момента, за това казваме машини принтерите, като машинно не се отчита гласа ни, протокол от машината не се използва за контрола или за зачитане на резултат. Да, за съжаление, защото там също не може да се сбърка в този протокол.
но той също трябва да се сканира, още щом излезе от машината след края на изборния ден, така че и той да няма съмнение, че след това някой, имайки електронния подпис, който се подписва, да няма съмнение, че и там може да се направят някакви машинации. Благодаря ви. Благодаря ви много. Ще ви поканим отново и се надявам да имате възможността да дойдете и в студиото, за да си говорим директно тук на масата на предаването. Благодаря ви. Успешен ден. Красимир Симонски, бивш председател на Държавната агенция електронно управление в ефира на Твоя